Предупреждение, това може да се превърне в новата мания на кучето ти. Айде отваряй кутията по-бързо, защото знам, че Joy Toy съдържа играчка и лакомство в едно. Започваме с Joy Toy с говеждо месо и извикахме подкрепление, за да ни отвори яйцето. С 92% месо и 48% протеин. О, харесвам тази играчка слон. Давай насам. А тези лакомства изглеждат толкова апетитно. Нямам търпение да ги пробвам и одобрено. Продължаваме с Joy Toy с пилешко месо с 92,5% месо и 42% протеин. Но Тимон е алергичен към пилешко, затова ще зарадваме бездомно кученце. Но пък играчката е яка. Следващото е Joy Toy с патешко месо с 94,5% месо и 36% протеин. Тимон, какво ще кажеш? Давай патешкото насам, за да кажа моето мнение. О, да, уникално. И играчката е супер. Май наистина станах маняк и ще искам всяка седмица да ми взимате Joy Toy.